Чрез него ние бяхме избрани за наследници, предназначени по определение на Бога, който върши всичко по решение на волята си, за да послужи за похвала на славата му ние, които отпреди се надявахме на Христа. Ангел Господен е надвесен над небесната книга. Славната ябълка, свободата! Проговори, за да те видят и да те чуят. Защото е голям светилник на живота. Законът ти, светлина в пътеките на този, който дири евангелските слова. И се моли да получи твоите дарове. Лети сега и славянското племе, към кръщение се обърнаха всички, които желаят да се нарекат твои хора.
милостта Твоя, Боже, молят горещо. Но сега дай ми изобилно слово, Отче, Сине и Пресвети Душе, на мене, молещия помощ от Тебе. Ръцете свои издигам винаги нагоре, да получа слава, мъдрост и сила от Тебе, защото Ти даваш на достойните сила и цариш всяко същество. Избави ме от фараонска злоба, дай ми херувимска мисъл и ум, да почна мъдро да описвам премъдрите Ти дела. О, честна Пресвета Тройце, превърни скръбта ми в радост, като приема силата на жестокрилите. Сега вървя по дирята на учителите, следвайки името и делата им. Ще направя явно евангелското слово, възхвалявайки винаги Троицата в Божеството, която възпява всяка възраст. Млад и стар, със своя разум и един нов народ, въздавайки винаги хвала на Отца, Сина и Светия Дух, комуто подобава чест, власт и слава, всяка твар и дихание, във всички векове и на веки. Амин. Градината на къщата им растяло, чудно красиво ябълково дърво. Всяка година то раждало само по една ябълка, но не каквата е, а златна. Една година, щом дошло време ябълката да озре, най-големият син рекал на майка си: „Мале, ще отида да вадя ябълката. Дай ми един нож и орехи, да не се спя.“ Тъмен облак закри луната и звездите, а от него се спусна в халата, грабнала златната ябълка и докато големият син се усети, отлетяла. Аз, смиреният и грешен Иван, който не съм извършил никакво добро на земята, когато дойдох в тази рилска пустиня, не намерих човек в нея, но само диви зверове и неподходими деви. И поселих се самин с зверовете, без да имам нито храна, нито покрив. Но небето беше моя покров, земята постеля, а тревите храна. Време иде, време лети, вековете са крилати. Полза има, който може с разум да се разсвети. На другата година средният син казал на майка си: „Мале, отивам да вадя ябълката. Дай ми един нож и орехинчета.“ Седна той от ябълката, ала се улисал да туши и да яде орехи и така и не разбрал как халата откъснала златната ябълка и изчезнала с нея. На третата година най-малкият син рекал на майка си: „Мале, този път аз ще вадя ябълката. Дай ми ножа.“ И вечерта се качил на дървото, седнал в плодите близо до ябълката и зачакал. Към полунощ халата се спуснала и откъснала златната ябълка.
Божията сила в немощ се показва съвършенна. Тъкмо поради това и намислих да ви напиша това мое грубо и нелюбко завещание. Така като го имате, винаги в паметта си да се укрепвате телесно и душевно. Яко апостолов единомравник и словенски стран, учителя, Филире и Методий, богомудри владетел сет молите, ся язики словенския утвърдите, православи и единомисли. Умирите ми и спасти души наши. Тръгнали да търсят ранената кала. Светите от кръвта на раненото чудовище отлива на пещера, толкова тъмна и толкова дълбока, че дъното й не се е виждало. Най-бледният брат рекал, че е най-голям грях и поискал него да спуснат върху пещерата. Вързали го с много чеки с кръста, спуснали го, но когато стигнал из водата, той се изплашил и се плакал силно въжето, за да го изтеглят. След него се спуснал средния брат, но и той се изплашил и се пушил горе. Най-после дошъл редът на най-малкия брат. Спускали го и най-после, на третия ден, той слязал на дъното на пещерата. И преди всичко завещавам ви да пазите светата вяра, непорочна и незасегната от всяко злодействие, както е приехте от светите отци, без да се отдавате на чужди и различни учения. Стойте добре и дръжте преданията, които сте чули и видели от мен. Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво, но ходете от царския път. Какво трябва, господа, сега направим? Какъв път трябва да заобидим? И какви средства трябва да употребим, за да излекуваме нашия болен народ и да го извлечем из тинята на това страшно и безизходно положение? Градината пред двореца седели 3 хубави девойки. Двете играели с златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърляла не златна, а най-обикновена ябълка. Малкият брат бързал първата и дръпнал в последно 2 пъти. Братът изтеглили девойката, бързал средната, изтеглил и нея. Останала най-малката и най-хубавата. Той казва на своите свети ученици, а чрез тях и на всички, които са се отрекли от света, не притежавайте злато, нито сребро, нито турба, нито медни пари в пояса си и прочее, защото златото и среброто са големи врагове на Бога и подобно на змията, каква уногова, който ги има. Как лъчезарно слънцето изтича, как светлината гони нощите тъмни, земята се в огнена дрека облича, зората пресветла буди с лъчи. Момъкът рекал на най-малката и най-хубавата. Като те изтеглят и видят колко си хубава, братята ми ще се скарат за тебе и няма да искат да ме изтеглят. Тогава девойката рекла: вземи този пръстен, давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се карат за мене, ще кажа, че ще взема този, който
Но и апостолът учи да забравяме онова, що е зад нас и да се стремим към това, що е напред. Що означава това, че трябва да забравяме нещата, които са зад нас? Нищо друго, освен да предам всячески да благодарим на забвението. Всичко това, което излизайки заради Бога от света, сме изоставили и презрели. А да се стремим към лежащия пред нас подвиг, към който бидохме призовани от нашия основоположник, преблагия наш Бог, Господа Исуса Христа, който ни е удостоил да понесем Неговия благ и ред, защото Неговото име е благо и Неговото време е леко. Станах и отидох в Стара планина. За година време аз разгледах. В Сърбия ходи и по Влашко скипа, от ни иде помощ за наша свобода. Клечия момък тръгнал, накъдето му видя очите. Повървя малко и стигнал до една каштурка в края на голям град. Там живеела бабичка, която никого си нямала и поканила момъка да преспи при нея. За вечеря бабичката почнала да меси хляб, но вместо с вода месела го със сълзи. И както ви събра в едно благодатта на Светия Дух, така и вие се старайте да живеете единодушно и единомислено, като дихаете еднакво, отправяйки поглед само към вечното въздаяние, което Бог е подготвил за онези, които го залюбиха. Духовният пророк Давид го възхвалява, като казва: ето колко е добро или колко е красиво да живеят братята заедно. Но и сам благият наш владика, Господ Исус Христос, не казва ли със своите пречисти устни: дето са двама или трима събрани в мое име, там съм и аз, сред тях. Настане вечер, месец изгрее, звезди отиват в своя небесен. Коран шуми, вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен. Когато царската дъщеря се върнала жива и здрава в двореца заедно с момъка, царят не повярва на очите си. Кажи какво искаш, юначе. Ако пожелаеш, давам ти цялото си царство. Не искам нищо, царю, отговорил най-малкият брат. Само искам да изляза на нашата земя. Не търсете първенство и началства, но помнете оногова, който казва: онзи, който иска да бъде по-голям сред вас, нека бъде слуга на всички. Избирайте си наставници и поставяйте си началници, които Бог ви покаже. Сиреч, мъже за свидетелстване, всички духовните деяния и превъзхождащи всички по разум и духовно разсъждение. И години да пасат добре и богоугодно увереното им стадо, и нивадите на благочестието и на животворните заповеди Христови. Ало, мене ме призовава народният глас, за да се притека на помощ на заробното си отечество. За той аз не мога вече да изпълнявам духовната си длъжност и се отказвам от нея.
главата змия да лази по дървото. Станал и с един замах отрязал и трите глави. Като долетели орлицата и орелът, спуснали се към монаха да го изкълват, но тогава малките орлета рекли: този човек уби триглавата змия и ни спаси! От тогава орлите казали на монаха: юначе, какво искаш да направим за теб? Нищо не искам. Искам само да ме изнесете на горната земя. Ако ли пък се намери някой измежду вас, който се е плевели, раздори и други съблазни, такъв веднага го отстранете от сред вашето събрание, за да не се превърне това в разяждаща живеница според апостола и да не се разпространи злото между добрите и да не би някой корен на горчевина да прорасне на корен и да направи пакост и чрез това да се разкърнят мнозина. Патриоте, душа дава. За наука, за свобода. Но не своята душа, брате, а душата на народа. Влез в клетката, рекла птицата на най-малкия брат. Аз ще те понеса нагоре. Като кажа ка, ще ми даваш месо. Като кажа пил, ще ми даваш вода. А сега ви оставям възлюбения наш брат Григорий за наставник и началник вместо мене, за когото вие всички свидетелствате, че е годен да ви управлява добре и според Бога, и единомислено го избрахте за началник. Ако и да не желая, но поради послушание и смирение се повинува на вашето искане, а след това Бог да го каже. Златна, зелена, светла поругва, от една страна свобода или смърт. Страшен лъв изобразява, от друга страна Бог нами напред. Заклевам се в Евангелието, честта си и в отечеството си, пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо, до смърт и добро. Щом видя юнака, тя се зарадвала и рекла: искам дрехи самотворни, който ми ги даде, него ще взема. Аз пък от сега желая да пребивавам в тишина и безмълвие, за да се покая за своите прегрешения и да изпрося милост от Бога. Той, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жареят земя и небо, звяр и природа. И певци песни за него пеят. Истина е. И 3 дни, и 3 нощи се веселили,
като ви оценява и закриля от всички злини. Амин. Нека съдбата и зима, събрани в моя мир, там съм и аз сега. Амин. Будете нас, будете себе си.
Александра Куманова и доктор Николай Василев изказва професор Кристина Богова и асистент Стоян Боянов, членовете на Организационния комитет на форума, на участниците, олицетворили образите на Бог Отец, Отец Стефан, Пресвета Богородица, Дева Мария Българска, оперната дива Розалина Хасабова, Свети Иван Римски, Ангел Георгиев, Ангел Господен, Богдана Катърска, Фея, Надежда Томова, Георги Раковски, Цветомир Манасиев, Васил Левски, Ивайло Кардашев, Христо Ботев, доктор Андрея Пандулис, първи разказвач Мариана Матова, втори разказвач Габриела Кръстанова, трети разказвач Василена Христова, сценография Ярослав Бабик, Римо Католическа енория Свети Йосиф София, инженер Анна Рупенова, доктор Руска Манолова, госпожа Василка Кръстанова, Любов Йогинска, госпожица Майя Другерова, психолог на свободна практика, Тервел Стилянов, Радослав Даскалов, четвърти курс Бинус, Валентин Попов, технология, асистент Панайот Гиндев, студенти Андрей Илиев, Мартин Маринов, Петър Петров, Петър Николов, Димитър Панев, Валентин Дяков, Кари Караманпиев, Виктория Ибрахимова, Сетян Хаки, Георги Ковачев. Information, reason, wisdom. На нас, участниците в интеракцията, човекът на светлината, се пада честа да водим този форум. Под знака на 1160 годишнината от покръстването на българите, 1148 годишнина от рождеството на покровителя на българския народ свети преподобни Иван Лилов Чудотворец и 200 годишнината от първото издание на буквар с различни получения, наричан още Ридния буквар от доктор Петър Берон, създател на първия български енциклопедичен труд Панепистемия, преминава нашия форум. Уважаеми професор Петър, ректор на университета, позволете ми да ви помоля да откриете форума и неговата първа пленарна сесия. Заповядайте, професор. Скъпи студенти, уважаеми делегати и гости на
20-та юбилейна студентска научна конференция и изложба на Университет по трудовите познания и информационни технологии, информация, разум, мъдрост. За мен мъдрост е да се съобразяваш с обективните обстоятелства на живота, но винаги да се стремиш към една полезна, достойна и благородна цел. Лично аз имам шанса да се формирам като специалист в българската образователна система преди многото промени и кризи, през които тя премина през последните 30 години, за съжаление и към момента продължава да преминава през кризи. Но най-трудното ми решение беше, най-мъдрото, а не най-трудното ми решение беше все пак да продължа моето професионално развитие в Университет по познание и информационни. Университет, който се опира на традициите, но умело ги надгражда и ги развива с иновативни решения, съобразени с предизвикателствата на съвременето. Всеки юбилей е повод за равносметка за постигнатите резултати през годините. Трудно е да си представим какво беше нашия университет само преди 20 години. Връщайки поглед назад, отчитам огромната разлика между състоянието и позициите на висшето училище по това време, за което значение имаха множество обективни и субективни обстоятелства и настоящи. Динамиката на промените през тези години доведе до това днес да се гордеем с това, че сме част от академичната общност на нашата престижна образователна и научна институция. Тук в залата има много хора, с които през тези години преминахме заедно през всички изпитания и съответно допринесахме за това да сме днес тази образователна институция, с която може да се гордеем. Поемането на ръководството на университета от професор Денчев даде решителен тласък на развитието на нашата алма матер във всички посоки. Професор Денчев успя не само да осигури абсолютно необходимите материални и технически средства в новата информационна среда, но и да подбере и стимулира и да обнови целия иновативен преподавателски, административен и технически състав, за наистина революционните промени, които се извършиха и продължават да се извършват до ден днешен с неугаснащ ентузиазъм и нарастваща компетентност. Изказвам своята благодарност и признателност на професор Куманов, която през всички тези години умело и мъдро ръководи студентското научно общество и основен двигател на студентската научна конференция с международно участие. Уважаеми млади колеги, обръщам се към вас с една мисъл на Марсел Пруст. Мъдростта не се дава, ние сами трябва да я открием. В пътуване, в което никой не може да ни отмени или да ни пожари. Пожелавам ви винаги да взимате мъдри решения, основани на информация и разум. Откривам пленарното заседание на 20-та юбилейна студентска научна конференция и изложба на Университета по библиотекознание и информационни технологии, информация, разум, мъдрост. И пожелавам ползотворна работа на всички участници в нея. Академично слово на председателя на съвета на настоятелите на университета, професор Стоян Денчев. Заповядайте, професор Денчев. Уважаеми гости, просто почна да ги изброявам, сигурно ще загубя много време, защото виждам много интересни и важни деца за нашия университет и за нашата държава в тази зала. Уважаема госпожо Куманова, не случайно този път представям преди ректорското ръководство, уважаема госпожо Крекова, ректор на университета, професор Тренчева, заместник ректор, професор Богова, уважаеми директори на институти, научни институти в рамките на университета и може би на първо място, скъпи студенти и докторанти. Често се замислям, кой е това мъдрост и като че никак не е лесно да се отговори човек на този въпрос. Идва ми на ум фразата на героя на Чарлз Дикън, неграмотният сирак Оливер Твист, който на въпроса откъде знае толкова много неща отговаря верно. Sir, I know it by experience. Господине, аз знам това от личен опит. Тук се спомням за доста кратко време преминах почти като приказките през огън, вода и медни тръби и разбрах, че за да вървят нещата трябва да е само свобода и пари, но преди всичко
и над всичко много мъдрост. Тук ми се ще да вкараме една шуговита фраза на времето. Аз не крия, че съм работил бях вице-президент на Мултигруп, най-голямата за времето по света прохождаща бизнес организация. И когато с нейния президент Илия Павлов говорихме, той ми каза веднъж в един разговор: "Бай Стояне, ти не си май много умен." Аз му погледнах почудено. Той ми каза: "Ако беше умен, ще направиш толкова пари, колкото аз съм накарал, но за сметка на това ти си мъдър." Това ме зарадва все пак и изтри този лош помен от разговора с Илия Павлов. Въпросът най-общо беше не просто да дадеш хляб на гладния, а да го научиш сам да прави хляб. И то така, че да храни не само себе си, но и болните. Затова кардинално промени моята професионална Русия и реших да се отдава на неблагодарните материални отношения, но най-благодатната за просперитета на нашата нация сфера – образованието и науката. И то не в някой повече или по-малко престижен университет, а като че на майтап в най-неглижирания по това време Лугович Държавен библиотекарски институт. Дори тогава беше и колеж все още. Това, разбира се, съвсем не беше случайно, а резултат, може би, на моето помъдряване, като се замисля, въпреки че се мисля, че стана като случайен начин. Известно е, че не може да се създадеш модерна икономика без образователна, съвременна енергийна и транспортна база. Но научно-техническата революция в миналия век показа, че на всичко това стои информационната среда, изградена върху новите информационни технологии. Бидейки създател, което се гордее на теорията на информационната среда, което успях да реализирам по Бъркли, изучавам и практически установявам механизмите за внедряване в реалността на разрядите на идеалното примитивно мислене. Тъкмо този феномен поражда информационното пространство, чрез което сме свързани в планетарна библиоинфоноосфера. По този начин се облагородява, развива и усъвършенства окружаващата ни действителност. Воден от тази теория успя да превърне грозното патенци с помощта на всички вас, скъпи колеги, в красив лев. Днес нашия университет по библиотека, знания и информационни технологии е една от най-приоритетните учебни и научни институции не само в страната, но и в Европа и света. Това не беше никак леко и често изглеждаше утопично, но съзнанието и воля се постига почти всичко. Разбира се, не би успява във всичко това без изключителния екип от колеги, съвишници, студенти и докторанти. Казва, че Наполеон е започнал да губи сраженията, когато неговите най-добри маршали загиват битките и най-вече в неразумната кампания срещу Русия. Замислете се. Ето това е моето разбиране за мъдрост. Накрая искам да ви пропомня една ровея на известния ирански учен и мъдрец Омар Хайям, преведена на български в нашите лингвистични лаборатории. Виждам гарбана на градската стена, с череп ногтите на грача с тъга. Шах велики, те са твоите войски и защо не свирят медните тръби? Щастлив съм да приветствам делегатите и гостите на 20-та юбилея на студентска научна конференция, изложена на Университета по библиотека, знания и информационни технологии с международно участие, информация, разум, мъдрост, Information Reason Wisdom с девиз Хапет Туя Поман Епотес. Ще пожелая твоите плодове потомците. На добър час на работа на форума. Преди да се отдръпна от трибуната, искам да ви кажа нещо, което наистина се гордея и винаги ще го повтарям тогава, когато имам възможност. Преди години бях член на управителното тяло на единствения в света институт по приложение на информационните технологии в образованието на ЮНЕСКО институт със седалище в Москва. Там бяхме 11 човека от целия свят. Винаги при мен в продължение на 2 мандата, 8 години, до мен седеше Стив Дъгън, директор по образованието на Microsoft. Веднъж той ми изпрати покана да присъствам на среща на партньорите на Microsoft в Сиатъл. Нямах възможност да отида и изпратих двама наши колеги. Добри Бояджиев, моля да стане добре да те видя. Доктор Добри Бояджиев, моля за вашия представителството на САП в България, заедно с Калин Димитров, доктор Калин Димитров. В началото на конференцията Бил Гейтс се дава една задача и казва: кой ще реши тази задача? Първи, който дига ръка, е добри и решава задачата. Това е гордост за нашия университет, защото от цял свят представителите на IBM, единствено представителите на университета по библиотека, знания и информационни технологии, се оказаха достойни на висотата на творческия гений на Бил Гейтс. Моля вашите аплодисменти. И Катя, която е директор на Gloria, gloria, gloria.
Ватикана, Великобритания, Германия, Грузия, Гърция, Израел, Индия, Иран, Италия, Казахстан, Канада, Китай, Молдова, Полша, Русия, Саудитска Арабия, Съединените американски щати, Турция, Украина, Франция, от научните редактори и рецензенти на научната продукция на студентското научно общество при Унивит. От България към нас са обърнати писмо на президента на Република България Румен Радев, оценяващо високо православната енциклопедия на България на професор Милен Куманов, издадена от академичното издателство за буквите Полуписмен от професор Александра Куманова, ръководителя на студентското научно общество при Унивит с екип, чиято гала премиера е днес. Адресите на министърът на културата Найден Тодоров, директора на Националната библиотека Свети Кирил и Методий, професор Красимира Александрова, директора на Столична библиотека София, доктор Юрия Цензов, Ирански културен център, негово превъзходителство доктор Ахмеди, професор доктор инженер Ивайло Кобрев, ректор на Минно-биоложкия университет Свети Иван Рилски, професор Емилия Янева, Калифорнийския университет Бъркли, Съединените американски щати, Съюза на синдикатите на българските учители, доктор на икономическите науки Яна Такева. Всички адреси ще бъдат публикувани след заседанието. Академично слово. Поздравление към Унивит и неговите студенти на консултанта, нашата алма матер по лингвистика, аспекти на информационно моделиране, професор Емилитус на Еврейския университет в Йерусалим Лариса Найдич. Please proceed, професор Найдич. Dear colleagues, do you hear me, yes? Dear colleagues, dear Professor Petrova, dear Professor Benchev, dear Professor Kumanova, dear all participants of this forum, including professors, teachers, and students. I have been following your activity for several years now. Your work plays a considerable role in the world science and humanities, not only in Bulgaria, but worldwide. It's a great joy for me to consider your multilingual publications, which are appearing in 50 languages with participation of scholars from 4 continents. Their subjects are bibliography, historiography, encyclopedia, but their pinnacle is the brilliant encyclopedia Orthodoxy in Bulgaria, and especially important is the participation of students and young scholars in these works. I wish you a happy journey into the world of humanities, of science, of new technologies, of information, and of progress in all spheres of activities. So, bon voyage and all the best for your conference and for the further studies. На пряката линия е Олга Палавнюк, доктор по психология, Институт за социална и политическа психология към Национална академия за педагогически науки на Украина, Киев. Добър ден, Олга Палавнюк. Прошу вас привитати форум. Мы вас не слышим. Включите микрофон. О, перепрошую. Доброго дня, високодостойне товариство. Дозвольте привітати вас з України з нагоди з такої особливої нагоди для вашого університету. Дякую за участь і нагоду познайомитись ближче з постаттю і науковим доробком професора Мілена Куманова. Історія українського і болгарського християнства, у тому числі і православ'я, дуже схожі і пов'язані. Тому енциклопедія набуває у цьому контексті
особливого значення. Читаючи безцінну, дуже ґрунтовну і по-справжньому єдину у своєму роді оригінальну працю, дозволю собі відзначити її надзвичайну наукову новизну і практичну цінність як європейського, так і світового масштабу. Адже в енциклопедії дуже багатоаспектно, комплексно і у дусі відкритості і солідарності представлено болгарське православ'я і не лише окремішно, ізольовано, як окремий феномен, але в його єдності з історико-культурною, духовною, науковою спадщиною Болгарії та Європи в цілому. Надзвичайно структурованому і доволі аргументованому когнітивному доробку кожне зерно інформації підтверджене низкою достовірних джерел, а християнство в Болгарії набуває багатоплощинного, живого представлення, оскільки описане починаючи від наукових категорій і феноменів, аж до персональних і картографічних переліків, історико-архітектурних і культурних пам'яток. Таким чином, кожен читач має змогу відкрити для себе цілу поліфонію болгарського православ'я, як з науковою метою, так і з особистих інтенцій, пізнати, віднайти своє, впевнитись у власній ідентичності, правді і свободі вибору. Саме тому свою рецензію на енциклопедію Мілана Куманова я назвала бібліографічно-інформаційною мапою національної і екологічної ідентичності християнства в Болгарії. В ній досягається цілісна картина, що поєднує модуси історичності, культурологічності, релігійності і політичності, тобто все можливі гілки дерева світу, та висвітлює минуле і теперішнє, незаангажовано, максимально об'єктивно, в дусі єдиного потоку культурної вічності, як казав автор, як цього прагнув автор, і так тонко, майстерно, з чуттям правди у дусі християнської мудрості впорядкувала і подарувала світові вельмишановна пані Олександра Куманова з колективом однодумців. На мою скромну думку, саме такий унікальний доробок професора Мілана Куманова і втілює мудрість у її християнському форматі, як фундаментальні здатності людини до пізнання певної речі від всього, що існує, у контексті створеної Богом дійсності. Ця мудрість дозволяє усвідомити і реалізувати своє загальнолюдське і християнське покликання, що полягає передусім у тому, щоб жити по-Божому і бути посередниками Божої мудрості. Ще раз щиро дякую вам за можливість бути присутньою і бажаю подальших досягнень та звершень у пошуку і втіленні Божої мудрості. Доктор Полотнюк, dziękuję bardzo. Dziękuję. От антологията на Унивит Златна христоматия на България за целите на електронната библиотека Антологика. Уважаема професор Петева, позволете ни, вашите асистенти от студентската научна конференция да поднесат грамотата на студентите от първи курс специалност информационни комуникации и медийни технологии, комуникации и информиране, обществени политики и практики, библиотечно-информационни науки и управление на знанието. Благодаря ви. Уважаеми професор Венчев, позволете ни вашите асистенти от студентската научна конференция да понесат паметни свитъци с определения на участниците в конкурса Мъдрост. Ще отбележим гостите. Молбата ми е да давате знак за местоположението си като става. Ще отбележим гостите. Молбата ми е да давате знак за местоположението си като става. Габриела Бояджиева, втори клас. Мъдростта е добродетел, която свързва любовта и красотата. Даниел Лосев, ученик от втори клас. Мъдрост е да взимаш правилните решения. Владислава Благоева, ученичка от 8 клас. Мъдростта идва от знанията. Богдана Татърска, ученичка от 8 клас. Мъдростта е съчетание на жизнен опит, разум и интуиция. Мартин Златев, ученик от 10 клас. Мъдростта е натрупаното знание за учението и преживяванията. Експертите на студентското научно общество приемливи госпожа Божана Димитрова, Българско национално радио. Информацията е на цяло,
гаранция за мъдрост, найден път към разум. Доктор Анжела Димчева, поет, писател, литературен критик. Когато се опиташ да летиш, разбираш, че светът е твърде тесен. Госпожа Снежана Тодорова, съпруга на покойния професор Александър Федотов. Мъдростта е благодат. Главен асистент доктор Теодора Георгиева, Софийския университет Свети Кирил Добрич. Мъдростта е дар от Бога и ако повече хора си го пожелаваха и се стремяха към него, животът на този свят ще е по-справедлив и радостен. Главен асистент Диана Ралева, Институт за литература в Българска академия на науките. Наскоро преминала от Мъдростта е най-трудното и най-лесното нещо. Просто трябва да го поискаш. Подаръка на университета са внуците на доктор Ралева, Иван и Георги. Мариана Максимова, Столична библиотека София, библиограф поет. Мъдростта е любов. Доктор Ваня Аврамова, заместник директор на Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Мъдростта е благост. Доктор Георги Катърски, лекар. Мъдростта е учението да организираме знанието. Доктор Десислава Костадинова, Институт за исторически изследвания при БАН. Мъдростта съчетава всички извисени качества на един човек, Мария, които той притежава от натрупания опит. Мария Астадурова, студентка от 4-ти курс индустриален менеджмент в Стопански факултет на Техническия университет. Мъдростта е разбиране на живота. Благодаря ви, колеги. На учените, професори, дали определение на мъдрост, присъстващи в залата, ще споменем имената, защото пълните текстове на определенията им са подпечатани. Професор, доктор на теологическите науки, професор Ваня Добрева. Боряна Божашка. Благодаря ви, колеги. Позволете ми да поканя главен асистент доктор инженер Искра Цветанска, за да поднесе почната грамота на докторанта по докторска програма информатика на Института по информационни и комуникационни технологии при БАН Илиян Вазев, бакалавър и магистър. Благодаря ви, колеги. Колегата е бакалавър, магистър на университета, в момента е докторант в Българската академия на науките и продължава да е в помощ с голям интерес към работата научната на университета. Моля заместник ректорът на УНИБИТ по научната дейност и международното сътрудничество професор Тереза Кренчева да поднесе на студентите от 4-ти курс задължително специалност БИНУС с групов отговорник Иванка Крендафилова за най-успешно финализиране на електронната библиотека на студентското научно общество при УНИБИТ. Електронната библиотека, посветена на академик Александър Теодоров Пални.
тържествено поднасяне на свидетелство за дарение на Центъра на ценни библиофилски уникати от личната колекция на библиофила господин Хрисостомус Георгидис. Сертификатът приема специален пратеник в Гърция, господин Сотирус Пискас, който внесе преписа на студентското научно общество на история славяно-българска на света Бог Паисий Хилендарски и свети Антонска молител, Хилендарския манастир. Кулминацията. Пленарен доклад на ръководителя на студентското научно общество при УНИБИТ, професор Александър Куманов. На научно-техническата библиотека на НАСИТ, която ще приеме дарението, получихме молба да поднесем нашите библиографски, историографски и енциклопедични издания. Моля, заповядайте. Нашата лицейна форма, ще поднесе дарението, което ще ви донесем в библиотеката. Сега символно приемете един том от него. Това е вашето дарение. Заповядайте. Кулминацията. Пленарен доклад на ръководителя на научното студентско общество при УНИБИТ, професор Александър Куманов. Уважаеми колеги, уважаема професор Петева, ректор на университета по библиотекознание и информационни технологии, уважаеми професор Денчев, председател на съвета на настоятелите, ваши преподобия, позволете ми да благодаря на всички вас за вашето изключително внимание и поддръжка за тази изключителна чест на този фронт на науката, на образованието, да работим заедно с внимание към неофитите, бъдещето на България. На този форум вече прозвучаха 537 доклада, направени днес. Виждате диаграмата на предишните конференции, които са били организирани от доктор Бояджиев, главен асистент. Тук е един от лидерите на студентското научно общество, доктор Андрея Пандулис. Тук е Илян Барзев, който скоро ще стане също доктор. В основата на тази графика стоят изключително техните и на останалите колеги усилия. Виждаме следващите ресурси, направо ги движете. Виждате учените от 23 държави на 4 континента, които консултират нашето студентско общество. Давайте направо кадрите. Ето ги младите колеги, които са бъдещи студенти, някои бъдещи докторанти, някои вече настоящи доктори, които продължават да участват в нашата работа. Виждате схемата, по която продукцията влиза в електронните библиотеки на 50 езика. Днес триумфират 100 ресурса, 19 тома на студентското научно общество и 34 на серия патроновци, 33 електронни библиотеки и 10 ресурса, визуализиращи, които видяхме в студентската интеракция. Виждате диаграмата на участниците, дали от различните специалности на университета, определение на феномена мъдрост. В самите интеракции, уважаеми колеги, изграждаме универсален модел за човешко поведение по валенциите на българската духовност, която е съизмерима с световната, като България като първа богословска страна в славянския свят, по която духовност съществуват катедри,
навсякъде по света и се изучава като академична дисциплина. Благодаря за вниманието и за честта да участвам с колегите в студентското научно движение. Благодаря. Имахме идея втората пленарна сесия да премине в Паисиевата алея, но метеорологът на студентското научно общество ми дава знак, че това не е възможно по климатични обстоятелства. Затова каня ансамбъл от Извора, който има за гнездо в нашия университет, да ни приветства. Той трябваше да ни посрещне в Паисиевата алея. След това ви каня на малък контракт, буквално 10 минути, и моля колегите рецензенти да продължат с рецензиите на кръглата маса, посветени на православната енциклопедия, след което ще приключи пленарното заседание, ще има още една почивка и продължава студентската работа. Благодаря ви за вниманието. Моля ансамбълът